Тъй като сме деца на 21 век, решихме да вкараме малко новации, малко да включим и вас в днешното събитие, което смятаме, че ще е много ползотворно. За тази цел бих ви помолил да си пуснете интернета на мобилните устройства. Тук има осигурен Wi-Fi от университета. И да влезете в слайда. Там сме ви задали един въпрос, който е със свободен отговор. Изключително интересно по какъв начин ще отговорите, свързан с предизвикателствата пред Европейския съюз. Сигурен съм, че като млади, активни, будни граждани имате вашето мнение и за нас е ценно да го изразите и след това да успеем да го вкараме в дискусията и да видим какви са най-големите предизвикателства. Моля само да ми сигнализирате, когато всички сте влезли в слайда. Дигнете ръка, телефон. След като влезете, ще ви поиска номер за достъп. Номерът е 4801. За да влезете към анкетата. Всички ли успяхте да се ориентират? Има ли някой, който не успява да излезе в самия? Да, какво? В самия сайт е sli.do. Виждам, че до момента има това отговора. И че успя ли да се оправи? Някой още би изпитвал затруднение с достъпа? Питайте другачите от ляво от ясно.
благодаря за активното участие. Има няколко отговора, които са излезли на първо място. Един от тях е справянето с наплива на емигранти, като цяло мигрантската криза. И другото е запазването на двете основополагащи ценности за философията на европейската общност, солидарност и толерантност. Няколко пъти има сигурността, което може да предположим, че заради мигрантската криза, запазване на цялостта на Съюза или оцеляването му, също е подобни отговори. Бих заключил, че има определено тревога сред младите хора в България. Очевидно е породено от случващото се не на европейския континент или поне не индиректно. Много ви благодаря за участието, за вашите отговори. Сигурен съм, че доктор Паси ще се съгласи с голяма част от тях и оставям той да продължи днешната среща. Благодаря ви много за поканата. Видях с голям интерес от вашите отговори на анкетата. И изглежда това, което сме подготвили тук с моите колеги. Те са Ангел, Тони и Ива. Те са... Колегите ми ръкопляскате на мене не. Истинска несправедливост. Те са от вашата възрастова група, съвсем естествено това. Ние с професор Георгиев си ръкопляскаме един за друг. Не, може да влезем още веднъж. Европейския съюз тук споменахме в началото, че от кога тръгнала цялата история с Европейския съюз, това, което аз помня, 1990 година, лятото, тогава бях млад депутат от Великото народно събрание, млад, но пак по-голям от вас съм бил, тогава внесахме три решения, проекти решения на Великото народно събрание, които смятам, че след това определиха в огромна степен посоката, макар и не скоростта, но посоката, в която страната ни се развиваше. Първото хронологично беше проекта за влизане в НАТО и излизане в Варшавския договор. Това беше август 90-та година. След това, две-три седмици по-късно, предложение за участие на България в коалицията, която освободи Кувейт от Садам Хюсеин. И след това проекторешението за влизане в Европейския съюз, което мина най-бързо, най-лесно и беше гласувано на 22 декември 90-та година. По него практически нямаше никакви проблеми, за разлика от останалите две, по които имаше много ожесточени дебати. На Европейския съюз тогава ни се струваше толкова далечна работа, че не си струваше да си водят дебати по него. То е нещо като това, искате ли да отидем един ден на Юпитер? Да, искаме, ще идем на Юпитер след 100 години, ама сега какво да си изгубим времето в дебата по този въпрос. Тогава, в последствие имахме Трансатлантическия клуб и после министерските ни години, 14 години усилия за членство на България в НАТО, от 90-та до 2004-та. 17 години усилия за членство на България в Европейския съюз. От 90-та до 2007-та. Договора го подписахме 2005-та година в Люксембург. Фактически с подписване на договора приключи цялата европейска сага. След това не се случи нищо ново по тази тема. Тогава ние си представяхме Европейския съюз и НАТО като превозни средства. Представяхме си някаква ракета, като някаква свръхзвуков самолет, като нещо бързо, като Порше, като средство, което да ни пренесе от едно място за друго. Средство, с което да направим нови реформи. Реформи в България и реформи в самите организации. За съжаление, от 1 януари 2007 година, от как се финализираха тия два проекта, като че държавата започна да ги възприема тези организации не като средство за реформа, а като крайна спирка. Като колелото на трамвай, еди кой си номер,
който отива на колелото, спира, вратно на след слиза да си почива и на другия ден сутринта пак обратно и пак отново. Нито един нов интеграционен проект не беше лансиран или пък камо ли завършен след 2007 година. Нито беше лансиран сериозен проект за членство на България в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Нито беше лансиран сериозен проект за влизане на България в еврозоната. Нито бяха положени правилните усилия за членство на България в Шенген. Тук отваряме една скоба. И Шенген, и еврозоната са част от европейския договор, който ние подписахме в 2005 година. Тоест това са лесни задачи. Това не са задачите, дай сега да почнем преговори с Европейския съюз, ние да влизаме. Не, това е договорено, това е подписано. Остават някакви детайли. И дори по-дребни неща, Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, тя също е проект, който върви ръка за ръка с еврозоната. Това е организация, която е наследник на плана Маршал и която се съсредоточава в себе си най-добрите практики по всички невоенни сфери на човешката дейност. Членството в тази организация наистина е гаранция за реформа на бъдещия член. Нито пък дори Европейската космическа агенция, която на пръв поглед е малко така по-странично седи, но България е на опашката и на този толкова интересен орган, като имате предвид, че някога си през 80-те години България, според аналите на ООН, беше шестата космическа сила. Шестата космическа сила. Днеска този потенциал остава абсолютно неизползван. Дори се стига до там, че днес чувам възгласа си... по време на изборите, разбира се, не трябва много сериозен човек да обръща внимание на тия възгласи, но все пак не може да ги помине. Възгласи как България ще трябва да блокира ратификацията на споразумението за свободна търговия с Канада. Това е абсурд. Това е абсурд, това не може да се случи, просто защото има хиляда причини, поради които това не може да се случи. А да не говорим, че търговското споразумение с Канада практически няма практическо значение за България. Българската икономика е свързана около 0,01% с търговия с Канада. Така че няма абсолютно никаква рационалност, освен това да спечели гласове на необразовани хора. Значи, като пропагандираш, че това е вредно споразумение, ти искаш да печелиш гласове на необразовани хора, като в същото време казваш на образованите хора, вашето мнение не ме интересува. Така че някакси в тези 10 години ние изпаднахме в отношенията с международните организации в пълен застой. В пълен застой. И надявам се, че все пак идват нови поколения, нови хора. Вие ще почнете да управлявате един ден тази държава и вероятно ще имате друга амбиция и друга воля. Защото това без воля няма да стане. Често съм чувал, впрочем, като говорим за реформи, като говорим за реформи в организациите, често пъти съм чувал, тя България е малка държава, не може кой знае какво да реформира в Европейския съюз. Вярно е, че България не може да бъде голям фактор в, да речем, отношенията на Европейския съюз с Бразилия. Вярно е, че България не може да бъде сериозен фактор в отношенията на Европейския съюз с Австралия. Окей, това е така. Но има области, в които България може да направи нещо и може да да допринесе с нещо. И доцент Георгиева ме подсети, преди малко разглеждахме нейния толкова интересен учебник, за Монголия, която стана член на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, благодарение на нашата инициатива. 2004 година ние бяхме председатели на ОССЕ и тогава започнахме инициатива за ангажиране на Монголия в ОССЕ. Първоначално ми казаха, чувате ли се какво говорите? Каква е тая Монголия? Тя е толкова далеч от тук. Обаче вие като погледнете на картата, сухоземната граница между Монголия и Казахстан е 50 км. След като Казахстан е в ОССЕ, няма никаква причина Монголия да не е в ОССЕ, пък Божен тия братя монголци, те пишат на кирилица, така че добре да ги приобщим към нашите европейски структури. Още повече, че те са намират в преглътката между дракона и мечката. И те
търсят с четири очи свой нов геополитически съсед. Този геополитически съсед е тук, в Европа. И ние имаме, така да се каже, дълг да ни потегнем ръка. Това беше един пример, в който България, понеже имаше добрата позиция на председател, можа да повлияе на геополитиката в света. Втори такъв случай беше само преди няколко години. Наш много малък екип успя да прокара през европейските институции, това беше комисия, съвет и парламент, решението да се стандартизира зарядното устройство на мобилните телефони и сега това USB, което го имаме тук като излъз на телефоните, е европейско законодателство, с което нашите чекмеджета се освобождават от колосално количество зарядно устройства, а пък статистиката показва, че се спестяват няколко десетки милиона тона въглеродни емисии и електронни отпадъци в резултат на тази стандартизация. Така че България може много. И средни, и малки, и големи страни могат да направят много и за собствената си реформа, и за реформата на Съюза, ако има политическа воля. За съжаление, повтарям, от 2007 година насам, аз тази воля не съм я видял, впрочем, очевидно е няма. Изслушвайки анкетата, която току-що направихме, се връщам към централния въпрос, какво днеска, 10 години по-късно, е най-важно за България. Мисля, че това, което е най-важно за България в момента, вече е това, което е най-важно за Европа. Нашите притеснения, нашите приоритети трябва да съвпадат в този момент. И това, което смятам, че наистина то се открои във вашата анкета, на което трябва да се приоритизира в рамките на Европейския съюз, но и в рамките на ООН, това са въпросите на миграцията. Миграцията. Хората се чудят защо сега едни хора са тръгнали от юг на север, от изток на запад. Това са двата най-чести посоки от юг на север и от изток на запад. Но ако се замислите, миграцията е тръгнала от как е се родил човек. Човекът се е родил някъде между 50 и 200 хиляди години. Тук сме избрали числото 50 за толкова по-лесно. И това се е случило някъде, ето тук виждали се тази лазерна точка. Това е някъде между Кения, Танзания и Етиопия. Тук са се родили първите Адам и Ева. Няма да навлизам в особеностите на другите неандерталците, на другите хора, които са появявали. Говорим само за Homo sapiens. Появяват се ето тук и започва ето това огромно разселване. Ето по всички тия лъчове. Ето по всички тия лъчове, като най-далечната точка е тук някакъв Пунта Аренас, са дошли преди около 10 000 години. Т.е. между 50 и 10 000 години е станало цялото това разселване на хората по земята. Това е миграция. Имаме и тук в нашия регион великото преселение на народите, някъде между четвърти... Пречи ли на камерата? От другата страна застане това. От другата България. Великото преселение на народите между 4 и 7 век. Ето, виждате тук отделните племена. Тези тук жълтичките сагните и саксите. След това имаме франките, готите, визиготите, остроготите, хуните, вандалите и така нататък и така нататък. Цялото това преселение в рамките на някакви си 3 века между 4 и 7. След това самата България, като се замислите, тя е основана в резултат на миграция. Ние не сме хора, които сме поникнали тук на тази географски ширини. Тръгнали сме от тази прародина. Има някакво преселение към Индия, оттам към Кубратова България, към Армения, Волжка България, държавата Панонска България, Кубергови българи, Алцекови българи и държавата на Аспарух, който можем условно да кажем, че е първият евроинтегратор. Той е човекът, който е подкарал нашия народ от Азия към Брюксел.
Но ние имаме всички претенции, основания за претенции, че ние сме тръгнали към Европа много преди европейците да са тръгнали към Брюксел. Това е, Аспарух е бил наистина далновиден човек. 13 век се случва нещо много интересно. Монголската империя се разширява. Чингис хан прави един невероятен генетичен удар, с което оставя около 0,5% в 0,5% от световното, а в 5% от европейското население своите гени. Той оставя своите гени по най-естествения начин, чрез размножаване. Тогава не е имало генно инженерство. Той е бил много плодовит, децата са били много плодовити, внуците са били много плодовити. И така 5% от европейците днес имаме гените на Чингис Хан. Аз самия съм си правил генетично изследване в National Geographic, но тогава още не знае да проверят тази работа. При следващото със сигурност ще се заинтересува. Защо се случва миграцията? Миграцията се случва по една много проста причина. Миграцията е резултат от естественото човешко желание човек да живее по-добре. Това е миграцията. Нищо друго. Никой не тръгва за да живее по-зле, никой не тръгва от някаква абстрактна любов към територии, абстрактна любов към религии или това или това. Хората се интересуват от това да живеят по-добре. И разбира се, миграцията има фактори, които те по английската терминология push фактори и pull фактори, т.е. push са тия, които те гонят за държавата, която, географията, която населяваш, а pull са тия, които те придърпват към някаква друга по-благоприятна и апетитна география. За простота на цялата тази презентация взимаме Европа и Африка. Защото това, което нас в огромна степен ще ни интересува за напред, това е миграцията от Африка към Европа. Ето тук е някои push и pull фактори. Населението през 2015 година в синьо Европа, в жълтичко е Африка, това е Европа. Имаме 0,7 милиарда население на Европа срещу 1,2 милиарда население на Африка. Средната възраст, 42 години, тук повечето се предполага да сме с бастуни и други такива помагала. В Европа 20 години, вижте какви весели хора живеят в Африка. Брутният вътрешен продукт в Европа е 34 000 долара, в Африка е 5 000 долара. На глава от населението, разбира се. И съвсем естествено е от сам на сам да върват тия хора, а не в обратната посока. Никой няма да иска да върви от по-богатство към по-бедното място. И какво се случва? Какъв е миграционният баланс за 2015 година? От Африка са излезли около 3,8 милиона мигранти. В Европа са дошли плюс 5,8 милиона мигранти, като очевидно освен африкански, тук има и от тази и от други места мигранти, така че да се получи това число. И ето тук е някои от push факторите, които прогонват хората от родните им места. Малко работа, малко работни места, глад, естествени бедствия и аварии и войни. Това са четири от най-класическите причини, които прогонват хората от родните им места, като в същото време какво ги привлича към Европа? По-добра здравна система, образование, възможности за работа и сигурност. Полицейската шапка символизира сигурност. Така че съвсем естествен е това желание на Африка да се пресели в Европа. Какво се очаква за населението през следващите 20-30 години? В момента за броя на населението, 2015 година, европейското е, както преди малко стана дума, 0,7 милиарда, африканското е 1,1 милиарда. През 2050 очакваме европейското население да намалее малко, ако се запазят тия темпове. Ако се запазят тия темпове, това е много голямо ако, но работим с хипотези.
се очаква европейското население да намалее от 740 на 710, да речем, милиона, а африканското да се качи от 1,1 на 2,5 милиарда. 2 милиарда и половина. Брутният вътрешен продукт се очаква в Европейския съюз, в Европа малко да падне, в Африка мъничко да се качи, но все пак се очаква дисбаланса да е такъв в 2050 година. Това какво означава? Че през 2050, между 2030 и 2050 ние може да очакваме, че населението на Африка, което ще бъде 2,5 милиарда души, каква ще е неговата мотивация да седи в Африка? Никаква. Неговата мотивация, ако продължаваме да държим Африка в сегашното икономическо състояние, тези хора ще искат да дойдат при нас. Това е съвсем естествено тяхно желание и ние не трябва да гледаме на тях като на инвейдери, като на нападатели. Естествено е това желание и от тези 2,5 милиарда може да очакваме половината, милиарди и 2, милиарди и 3 души да искат да дойдат в Европа, в която продължаваме да имаме население 0,7. Тоест, това, което можем да допуснем е, че 1,3 милиарда африканци ще искат да се заселят при 0,7 милиарда европейци. Това какво означава? Че това са хора, които са два пъти повече от тези, които сме ние тук в момента. Представете си тази зала в момента, ние сме тук 50 човека, да кажем. Ако се подадем на този миграционен натиск, това означава с нас 50 европейци, които сме тук, да има и 100 африкански имигранти. Което само по себе си може и да не е лошо, ако можем да го менажираме. Какво е решението? Казвам да го, ако можем да менажираме този процес, защото едно е в едно село от 1000 души да се заселят 10 души мигранти. Това е окей. Тие 10 души мигранти ще могат да им се намерят работа, ще могат да бъдат интегрирани, ще може да им да се сприятелят с селото и след 10 години селото да си е горе-долу същото, само че да има още малко привнесена културна диверсификация. Обаче представете си обратното. Ако в това село от 1000 души дойдат да живеят, поне че да живеят 10 000 имигранти, какво ще стане тогава? И това село ще стане съвсем друго село. То вече няма да е село ваше град, няма да е европейски, ще е африкански. Вероятно ще си смени идеята, ще си смени един друг други неща и вече въобще няма да е това, което е било. Тоест, миграцията не може да говорим за нея, че е добра или лоша. Миграцията трябва да се менажира. Тя не е религия. И това е предложението, което ние имаме готовност да направим към всички европейски институции и към структурите на ООН за един проект за това как да бъде менажирана миграцията. Тръгваме от Африка. Казах, че същия пример лежи. Това, което трябва да се осигури в Африка е устойчиво развитие и Организацията на Обединените нации е осъзнала това отдавна. През 2000-та година бяха гласувани целите на хилядолетието. Тези цели на хилядолетието по-миналата година беше констатирано, че са частично, но не съвсем задоволително изпълнени. И тези цели на хилядолетието бяха преформулирани в края на помена на 2015, като 17 устойчиви цели за развитие. Те са формулирани от ООН на общо събрание, ако не се лъжа, резолюция. И ето тук в тази картинка влизат всички тия 17 устойчиви цели, по които може да се направи съвсем друг семинар, защото всяка една от тях е достойна. Тук имаш и равенство на половете, и здравеопазване, и образование, и криминалност, и така нататък, и така нататък, все бичове за Африка, които прогонват африканското население от неговия роден континент.
Тоест тази програма на европейски на ООН трябва да продължи да бъде засилена и тя трябва да бъде наистина подкрепена много по-енергично от световните лидери. Всичко това е добре, но все пак, колкото и ние да се грижим за Африка, трябва да очакваме, че ще има хора, които ще дойдат от Африка. Африка няма да се превърне за 10 или 20 години в Париж, обратното е по-възможно, но за това ние трябва винаги да имаме очакване, че африканци ще дойдат, каквото, колкото и хубав живот им помагаме да си създадат. Това, което трябва да се направи, е адаптация. Износ на европейски производства, на европейски заводи, компании, фабрики в Африка, най-вероятно те ще бъдат много по-ефективни в северната част на Африка, в момента тези хора, които посрещат мигрантите, но не само. Този стимул за въпросните компании трябва да бъде разглеждан като една ситуация, в която всички са печеливши. Въпросните компании, дали това ще са BMW, Fiat, Audi и така нататък, Philips, за която го съседите, те ще могат да се ползват от ефтина работна ръка, която в същия момент да се квалифицира. Тя се квалифицира от една страна като работна сила, но от друга страна започва и да се адаптира към европейската култура. Култура на производство, култура на живот, култура на ежедневие. Така че този стимул е политика, от която всички ще спечелят. Така че хората, които са минали през тези заводи и фабрики, ние ще кажем, че те с приоритет ще бъдат поканени да се възползват от благата на миграцията. Но хубаво, не само те, и други ще искат да дойдат, и затова трябва в един момент да има процес на селекция. Ето тук има 7 човечета, които са нарисувани. От тия 7 човечета ние не можем да приемем всичките, може да приемем само 3. И затова трябва да видим по какъв критерий да ги приемаме. Понеже сме говорили на тази тема няколко пъти, включително и по телевизия и така нататък, онзи ден се връщам от Видин, където направихме презентация на една книга, която ще ви да покажа. И там ме среща на улицата един сириец. Здравейте, доктор Паси, ми казва. Вие сте много прав. Викам, за какво съм прав? Извинявайте, ми познавам. Вие не ме познавате, аз ви познавам. Аз съм доктор Юсеф от Видин. Лекар съм. Какъв лекар сте? Това специално с GP съм. Аз ви слушах, вие какво казахте. Вие казахте един път по телевизията, че всички арабски студенти, които са обучени в България, трябва да бъдат с приоритет поканени да емигрират в България, защото те са вече интегрирани в нашето общество. Те знаят български език, те знаят българските порядки, те знаят как да съчетаят своята култура с българската, без да се влиза в конфликт. И най-вече това са високо образовани хора. Лекари, зъболекари, медицински сестри, инженери, архитекти, учители и така нататък, и това вика. И вместо да ви послуша това, дето го казахте вие, всички тези мои сънародници избягаха да работят в Германия. А в същото време ние трябва да правим беженски центрове. Така че това го казвам като един от примерите, как може да бъде наложена селекция на мигрантите, които идват към нас. По професионален, по културен, по езиков и така нататък, принцип. Няма нищо лошо, напротив, съвсем естествено ние да подберем хората, които ще дойдат да живеят при нас. Както когато вие решите да си поканите гости за по-кратко или по-дълго време да живеят у вас, вие самите казвате, аз искам тия хора да ми дойдат на гости, останалите хора от блока не могат да кажат, да виждат, че що не манканиш и мен. И така съм преценил, така съм поканен. След това, тези червените човечета, които решаваме, че няма как да ги все още не са готови да бъдат приети при нас, се връщат обратно към Африка и обратно към Square One. Това го рекахме задача номер едно.
А пък останалите, които са в зелено, те са все едно тук, както на митницата пише, нищо за деклариране, имам да декларирам, тук връщаш да декларира, тук го пускаш безпрепятствено и той вече идва и започва да се заселва в Европа, където започва процеса на интеграция. На интеграция на конкретното място, у нас, за което стана това преди малко, за това село, което се чудим дали в него ще влезат 10 или 10 хиляди мигранти. И чак тогава вече, когато ние имаме готовност за цялата тази, за целият този проект за менажиране на миграцията, чак тогава вече започваме да говорим за понятието стена. Понятието стена нито е вълшебна пръчка, нито мога да ви кажа, че стената ще реши, нито че няма да реши въпроса, но ако това е изолиран елемент от някаква политика, то е абсолютно безсмислен. Защо е безсмислен? Споменахме, че очакваме около 1,2–1,3 милиарда мигранти да дойдат от Африка. Ами че тая стена, колкото и да е висока, ако 1 милиард души тръгнат към нея, какво ще случи? Най-първите ще паднат, следващите ще се печат върху тях, последващите върху тях и още последващите ще прескочат стената. Така че една такава стена чисто физически не може да спре тази невероятна лавина, това невероятно цунами от мигранти, което се очаква, ако не започнем да менажираме този процес от сега. И дали Съединените щати ще си продължат строителството на стената с Мексико, не мога да ви кажа, но лично аз бих бил изключително учуден, ако тази стена даде вълшебните резултати, за които се говори за нея. Големият въпрос е, когато имате една такава програма за менажиране на света, първи въпрос, който трябва да се зададе, до къде ще дойдат парите. Или, когато в Министерски съвет сме давали разни предложения, винаги към всяко предложение има така наречената финансова обосновка, която е документ от министъра на финансите, който казва, за това имаме пари, за това нямаме пари, или от него прави. Правете пари, няма действие. Какво се е случило в годините между 2014 и 2020 по отношение на финансите? Европейският съюз плаща 154 милиарда долара за помощите за развитие. Това е една такава програма, която всяка страна член на Европейския съюз влиза. И България има свой дял в нея. 154 милиарда долара. Съединените щати в същото време са дали 244 милиарда долара. Тотала е, грубо казано, закръглено 400 милиарда долара. Това, което... Тук има ли и тия стълбоподредени? И само ги имаме нахвърлени. Това, което се случва, обаче за тия пари, Франция дърпа тия пари да отидат към франкофонските страни. Великобритания дърпа към британската общност. Испания дърпа към Латинска Америка. Тоест, виждате, тия три стрелкички са орел, рак и щука. Те са, парите има естествен стремеж да се разпределят по географска принципност, по чувства, по емоции, но не и по рацио. Това е нерационално разпределение на парите. Рационалното разпределение на парите би било, ако ние кажем, нашия приоритет е миграцията и ние инвестираме тия пари в процеси, а ние не инвестираме тия пари в отделни региони. Ние ги инвестираме в процеси. Това е в момента ние сме като един човек, който е стъпил, това, виждате ли на тази картинка, това е купчина от стълби и човека се чуди защо не може с всички тия стълби да прескочи стената. Ми не може да прескочи, защото той не е сложил стълбите една върху друга. Той ги е нахвърлил на земята. Ей, това е което правим ние в момента. Някъде прочетахме, но още не сме го идентифицирали точно като източник, че парите, които са необходими за справяне с всички тези цели на хилядолетието в Африка са около 600 милиарда, което означава, че тези 400 милиарда са две трети от тях. А това са само Съединени щати и Европейски съюз.
към тях в такава програма е съвсем естествено да се включат и Китай, и Русия, и Япония, и Турция, и всички други държави, които могат да си го позволят. И наистина проблемът с миграцията да се превърне от хаос в ред. И сега да свържем към началото, откъде е тръгнал от първия човек, който е тръгнал да мигрира. Задаваме си въпроса, чудо ли е миграцията и на къде продължаваме. Отговор е не, миграцията не е чудо, миграцията е човешка природа и вие със сигурност знаете кой е този човек. Знаете кой е този човек. Познавате ли го? Да. Така, а това знаете ли кое е това към го? Марс. Точно. Значи миграцията продължава вече от Земята към Марс. И ние не трябва да се притесняваме от това нещо, трябва да го очакваме. Тази сутрин, готвейки си за днешната ни среща, много внимателно прослушахме Олимпи, чух, че Елън Мъск е решил, вече има двама кандидати да ги праща на Луната до година. Тоест, не съм сигурен дали до година, но да ги праща на Луната. Хора, които са си платили за тая работа. И миграцията продължава. Така че, пожелавам ви да прегърнете идеите на миграцията и да започнете в един момент да менажирате миграцията, защото това е нашето бъдеще. А миграцията, колкото и да е естествен процес, разбира се, на политическия терен, тя създава храна за популизъм, тя създава храна за изкуствени страхове и разбира се, на този терен виреят най-лесно такива явления, които доведаха до Брексит, до американските избори и до редица други избори по света. И това не е край. Това не е края, но окуражаващото е, че светът върви напред и нагоре, върви с пикове и спадове. В момента се намираме в момент на спад, но това в никакъв случай не трябва да ни обезкуражава, тъй като прогресът на човечеството е неотменим. Благодаря. Така, ние сме един клъстер от вече 10 наставаме неправителствени организации. Това са Атлантическия клуб, Пан Европа, Дигиталната национална коалиция, Summer Work and Travel по американската програма за студенти. Всичко това беше обединено в Atlantic Digital Net, което е шапката на тези организации, към която създавахме и нашата лаборатория, в която сме се посветили на такъв тип изследване, този да каквото го събравим. Дигиталният шампион, информационният център на НАТО, дестина организации и много ще се радваме да приемем студенти измежду вас да заповядат на стаж при нас. И Ангел, и Тони, и Ива са наши служители, които започнаха като наши стажанти. И ние си подбираме по правило с 2-3 изключения служителите измежду стажантите. А за книгата обещах да ви кажа. Това е една книга, която съм я донесъл за вашия ректор, с кого сме си ученици от 8-ми клас, 7-ми клас. Но рекох, че преди да се срещна с него ще ви я покажа. Тя беше издадена от мой приятел преди 2 месеца. Беше изненада за мен, той не ми беше казал, че я прави. В тази книга той е събрал всичко, което Атлантическия клуб е правил като публични писмени изявления през последните 27 години. Първият текст е писан тук точно преди 27 години. Това е текстът за излизането на България от Варшавския договор и влизането ни в НАТО. И всички важни, големи събития, които, или процеси, които сме причинявали през Атлантическия клуб, са описани тук, включително и такива процеси, за които само експертите днес знаят, като създаването на българо-американските военни бази, което беше идея на Атлантическия клуб, лансирана 1999 година. Успяхме да материализираме това между 2003 и 2006. Общите зарядно устройство, за което ви споменах, универсален Wi-Fi на територията на Европейския съюз, което
да не го наричаме непременно Wi-Fi, но интернет на територията на Европейския съюз и редица други такива решения, като кулминацията на всички тези решения за мен е електронната демокрация или иначе казано един електронен детектор на лъжата, който ще може да каже на избирателите кога тези, които искат да го управляват, лъжат и кога не го лъжат. Това за мен ще бъде кулминацията и тук в тази идея, която разработваме с нашия екип, аз успях да съчетая първата си професия с най-последната си, а именно математиката, защото по происход съм математик, математическа логика и компютърни науки. В момента се занимавам с малко по-отвлечени от математиката неща, но тази теория за електронна демокрация смятам, че защитава рационалното и политическото и дава най-мощното оръжие срещу популизма. Thank you! Доктор Парсин, благодарим ви за ползотворната, систематизирана и много интересна презентация и лекция. Изпълнена с много факти и въпросителни. Сега давам думата на вас. Моля всеки, който има въпрос, да дигне на ръка, да се представи и в рамките на около една минута да изложи тезата си и да зададе въпроса си. Да. Благодаря ви, Мартин Петков, се казвам, студент след ПМСС. Първо искам да ви благодарим, че сте тук, за нас е огромно удоволствие. И ако мога да се позволя един коментар, че ако днес трябва детектор на лъжата по време на избори, е много възможно да не може да има един правителство в продължението на 5-6 години. Очакват се много избори в България, Германия, Холандия тази година в Европейския съюз. Исках да ви попитам, очаквате ли сериозни промени и катаклизми в Европа след избора на правителствата и най-вече очаквате ли да се увеличи желанието на държавите членки да напускат Европейския съюз? Друго, естествено, как ще коментирате ситуацията с Тръмп в Съединените щати, дали го одобрявате той като президент в Съединените щати? Благодаря. Да, аз също бих искала да благодаря за вашето присъствие тук. Казвам се Благовест Антонова и съм четвърти курс международни отношения. Моят въпрос е малко по-практичен и обвързан с това за вас лично какви бяха трудностите, които срещнахте в предприсъединителния период на България в Европейския съюз. Тъй като вече виждаме, че може би за последната една година някакси нашето положение се стабилизира и да речем, че вече на България не се гледа толкова лошо, колкото в началото, като една държава, която е поизостанала от останалите. Та за вас какви бяха трудностите, които срещнахте? Има ли още въпроси? Приятел ми Тим от Дейт, който сме върши. Тук бих искал да ви представя една концепция за сигурност на Европа, както и за това, че, например, в Африка техният полуфактор, пуш-фактор е точно този, който е липса на human security, както и липса на каквито е възможности. Например, аз бях гледал в китайския сайт, дали в Съдрес Китай, произвежда чугунен юти, които сме виждали по музеите. Чугунен и какво? Юти. В които слагат горещи въглища и с тях се глади, например, робота, дрехата или чашарчеше. И по-същественото, когато там няма вода, ние тук в България, в Европейски съюз чуваме, и аз сега какво телефон ще си взема, ако има по-бъти на камерата, там се чуват какво да ядат. Ето другото, което като има много фрустрации, тук виж има вредността да си мисля аз като поразна на тия гадните европейци, това число ние, да дойде да му тегли ножен през върху, докато спи в текси. Аз си мисля тук, ако тия момчета от малки имат професия, имат футболна топка, първо няма да мислите за глада, а другото, което обикновено е селскостопанска техника, каквито там нямат. Добре.
за изборите, все още така ли, сме 28 страни в Европейския съюз, това число е по-добро, защото по-лесно се дели на 4, получава се 7. Това означава, че тъй като електоралният цикъл е 4 години, това означава, че горе-долу всяка година средно в 7 държави от Европейския съюз има избори. Това е неизбежно. И ние въобще не трябва да се шашкаме от това, че тази година има в 5 държави избори, то нормално, това е да и 7. Дали ще има още държави, които ще излезат в Европейския съюз? Трудно ми е да предскажа. Има такива силни тенденции, но излизането на Великобритания даде двупосочен сигнал. От една страна даде сигнал към хора като Марин Лупен, тя ги има и в Холандия, Германия и другаде, че това е възможно. От друга страна обаче, голяма част от британците не вярваха, че в край на края ще се стигне до това и се събудиха доста по... Изтрезнели. Те изтрезняха. Британците изтрезняха на другия ден след Брексит и аз лично подозирам, че ако беше хипотетично възможно да се повтори този референдум един месец по-късно, резултатът щеше да бъде катастрофално различен. Така че от една страна това изтрезняване ще повлияе на европейските тенденции, от друга страна обаче излизането на Великобритания дава един доста мощен стимул за мобилизация на европейската идея. Виждам колко много европейски лидери в момента искат да докажат, че европейския проект е възможен, да кажат да, ние в този конкретен случай се провалихме, но това за нас е воля за следваща победа. Лично аз очаквам да надделее интегристската конвенция, а не дезинтеграционната. Но все пак нямам претенции да бъда пророк, това е само предположение и хипотеза. Ще се радвам да се видим след една година да направим рекапитулация. Благовеста. Трудностите. Трудностите се деляха на две основни групи. Едната бяха конкретни трудности, другата бяха принципни трудности. Голяма конкретна трудност за Европейския съюз беше АЕЦ Козлодуй. Трети и четвърти блок на АЕЦ Козлодуй. Има процес, който тече някъде от 1992 година, в който са ангажирани Атомната агенция в Виена, ангажиран е G7, ангажиран е Европейския съюз, който довежда до едно абсолютно необратимо решение на Европейския съюз, който казва, с тия реактори няма да влезе. Те може би те са абсолютно неправи, може би неверно, но това е клуб. И клуба казва, това са нашите правила, take it or leave it. И ние заварихме 2001 година напълно приключен този процес, практически финализиран в степен на абсолютна неоперативност, подпечатана от няколко правителства преди това. Разбира се, паралелно с това имаше и голяма емоция към атомната енергия. Българският народ е особен народ. Навсякъде в Европа хората се плащат от атомна енергия. Ние сме единствените, които обожаваме атомната енергия. Но сега каквото е това е. Ние следваме, съобразяваме се, ние непременно следваме, но се съобразяваме с волята на народа и се опитваме да я коригираме там, където тя не правила. Защото въобще не е казано, че мнозинството е право. Напротив, много често мнозинството е много по-право от мнозинството. Мнозинството може да е по-силно, но мнозинството често пъти е по-право. Така че това беше един много конкретен проект, който пречка, която трябваше да преодолее. По отношение на НАТО също имаше конкретика. Например, там трябваше да се отървем от ракетите SS-23.
ракетите SS-23, те по никакъв начин не се вписваха в стратегията на НАТО и ракетите SS-23 и по времето, те са някакви забравени ракети от времето за Варшавския договор, някакъв договор между НАТО и Варшавския договор, да бъдат освободени тези ракети, такива и такива оръжия. И в този договор се пропуска и SS-23 остава. И ни казват от НАТО, функцията на тия ракети е една единствена, това е да ударите Истанбул. Като давате си сметка за какво ни е на нас оръжие, което има една единствена функция да удари някога си еднократно от Истанбул, след което ще подпалим Трета и Четвърта световна война едновременно. Така че за нас беше облегчение това, че трябва да се отърнем от тези, между другото, това са и оръжия, които са скъпо струващи, поддръжката им струва скъпо, опазването им струва скъпо и така нататък. Така че това беше една от конкретиките. Другите конкретики бяха свързани по-скоро на политическо равнище. Как ще се подкрепяме в ООН, в Съвета за сигурност. Голямо изпитание за България беше, че 2002-2003, когато водихме преговорите за Европейския съюз и за НАТО, ние бяхме член на Съвета за сигурност. И тогава имаше изключително противопоставяне между Съединените щати и Великобритания от една страна и Франция и Германия от друга страна, по темата Ирак. И когато ние взехме страната на Великобритания и Съединените щати, тогава имаше гласове, които ни казаха, вие проваляте преговорите с Европейския съюз. Добре, да, но така стана, че нашата логика беше първите неща първо. First things first. И си казахме, ще караме по ред така, както трябва да се кара. И наистина така и се случи. Първо приключихме преговорите по НАТО, получихме поканата 2002 година. След това с огромната интервенция на царя приключихме и преговорите по Европейския съюз и дори съм чувал множество румънски политици да казват, ние влезахме в Европейския съюз заради вашия цар. Това са конкретните неща, но това, което беше далеч по-трудно за преодоляване, това беше манталитета. Ние имахме една битка с манталитета. Например, чували ли сте какво са кронен коркови капачки? Така. Капачките за... Всъщност това са капачките за вино, които вместо от кол, който расте в Португалия и Испания, нека да ги използваме различен полимер, който не се разгражда в Европа. Много, може би това, което казвате да е напълно вярно, но при нас имаше една модификация на това нещо. Кронен корковите капачки бяха за Швепс и Кока-Кола и всичко останало с едно мекичко отдолу, вместо с едно корвче. Наистина, капачките да. С 23 зъбчета. Да. Не знаеш ли си топа, не ги бях да видиш. Просто обичам да пия бира и затова си. Така е. Ще трябва да преодоля с тези зъбчета. Това е интересно. Интересното, че в най-времето производители в Европа е в Гърция, не в България. Така ли? Да, списък. На кронен корпус капачки? Не, това е британска компания. И при нас кронен корпус... Добре, не само по капачки, че и куша на жани. Да. Тези кронен корпус капачки се произвеждаха от някакво сдружение на хора в неравностойно положение и имаше социална функция в производството на тия кронен корпус капачки. Обаче Европейския съюз ни казва, това нещо е недопустимо като стандарт, като екологичен стандарт. И ние водихме битка на Министерския съвет. Колегите казват, те, които трябва да защитят това производство, абе иди им кажи, ти не преговаряш с тях като хората. Кажи им, че това трябва да се промени, това е социален въпрос. Викаме, колеги, това не става дума за социален, не е социален. Има си определени стандарти, екологични стандарти. Ние не можем да променим екологичните стандарти заради социалната политика. Но ако искате да променим социалната политика, това е напълно възможно и трябва да намерим компенсаторен механизъм на хората, които ги решим от кронен корковите капачки, да дадем заместващо производство и заместващи възможности. Така че това, което беше истински трудно е да свикнем, да
да разберем, че има едни правила и ние не можем да хитруваме с тия правила. Ако трябва с една дума да го кажа, колко от вас са чели разказа за Андрешко? Чудесно. Ако трябва с една дума да го кажа, това, което трябваше да направим, да се преборим с Андрешковщината в себе си. И мисля, че в някаква степен това беше постигнато, но разбира се, пътя напред е чак до хоризонта. И накрая за Китай. Наистина знам, че в Китай се поздравяват хората с... Ние тук в Европа се поздравяваме с здравей. Здравей, т.е. пожелаваме си здраве. Това е, което смятаме за най-голяма ценност. В Близкия изток се поздравяват с шалом или с селям, което означава мир. За тях най-голямата ценност е мира, защото 6000 години те воюват помежду си. В Китай се поздравяват с ти яла си. Наистина, проблемът с изхранването на Китай е видим, обаче прогресът на Китай е толкова главозамайващ, че не остава място за съмнение, че това е държава, която много скоро ще стъпи много добре на краката си. На мен ми се отдава време на време да пътувам насам и натам и трябва да ви уверя, че китайците имат една изключително разширяваща се експанзионистична икономическа политика. Те инвестират навсякъде по света с огромен мащаб, с огромна визия, с голяма мъдрост и с поглед 100 години напред. Чувал съм някъде и не съм намерил до сега опровержение на това твърдение, че китайският народ е единствения, който може да построи път, който за пръв път ще бъде използван след 100 години. Всички. Аз съм председател на Юги от Катедра Икономикс.
благодаря за възможността да присъствам на днешната лекция на доктор Васи. Като разбира се, поздравявам не само него за интересната презентация, но катедра международни отношения и вашата студентска асоциация, тъй като ми прави впечатление, че сте изключително активни, каните много интересни лектори, хора, които имат какво да кажат не само по отношение на, така да се каже, общи факти, закономерности и прочи, но и конкретен практически опит, какъвто нашия гост несъмнено има и аз се радвам, че той е между нас. Аз исках само, искам по-скоро да кажа две думи по отношение на началото на презентацията на доктор Баси. Искам да го допълня с нещо, като човек, който се занимава конкретно с тази материя. Аз се занимавам повече от 20 години с европейска интеграция и смятам себе си за подготвен човек и от такава гледна точка бих искала само да кажа, че след членството на България в Европейския съюз, т.е. след 1 януари 2007 година, България подписва споразумение за членство в Европейското икономическо пространство през месец юли 2007 година, което влиза няколко години по-късно, така че има известни, така да се каже, крачки, които, разбира се, се правят по отношение на интеграцията на нашата държава в рамките на Европа. Бих искала да кажа нещо по повод на това, което вие казахте за този човек, който ви е срещнал във Видин и ви е казал за това да по някакъв начин да привличаме тези хора. Знаете ли, уважаеми студенти, уважаеми колеги, когато аз бях студентка, аз съм завършила Софийския университет и даже това казах, че съм била студентка на професор Исак Паси, щата на господин Соломон Паси. Аз съм живяла на общежитие в сегашно четвърти блок, там където са до близко общежитията и съм живяла в една стая с две арабки. Тоест, имаше една практика, българските студенти, тогава условията бяха доста по-лоши, живяла съм с 4 човека, бяхме в една стая. Но това, което си спомням и което смятам, че действително трябва да бъде стимулирано, няма как да интегрирате хората, ако не ги приемате в своето най-тясно обкръжение, ако не работите с тях, ако не говорите с тях, ако те не започнат да говорят ваши език и да мислят на него, така както ние правим сега на други чужди езици. И от тази гледна точка действително смятам, че това е една полезна инициатива или практика, която може да се наложи до толкова, доколкото ние все пак трябва да търсим именно тези хора, които са наши бивши студенти, които са живели в нас, които знаят български. И много често, когато наши делегации ходят в чужбина, всъщност някой се обажда и казва, аз съм учил в България, учил съм в Софийския университет, или съм учил в икономически, или съм учил в технически университет. Тоест, това са хора, които аз мисля, че ние трябва по всякакъв начин да привличаме. И бих искала да кажа още нещичко само по повод на вашия въпрос. Аз мисля, че не може да се даде категорична оценка нито за България като за държава, която в никакъв случай не може да бъде уважавана още в процеса на преговорите или в самото начало, нито пък в настоящия момент. За съжаление, аз нямам в себе си или пред себе си, за да мога да го докажа с данни, които давам на моите студенти по икономика на Европейския съюз, но има показатели, по които ние действително много добре се позиционираме в, да кажем, какъвто са бюджетния дефицит като дял от брутния вътрешен продукт, държавен дълг като дял от брутния вътрешен продукт. Това, което всъщност най-много ни тежи и по което ние действително се намираме на последно място и не виждам в скоро време да мръднем от него, това е брутен вътрешен продукт на човек от населението. Ние се намираме под средното на средното равнище, което означава, че имаме действително да догонваме много от останалите държави, включително и тези, които една Хърватия, която влезе след нас, Румъния, която влезе с нас и така нататък. Така че от тази гледна точка смятам, че България има своето място в Европейския съюз. За съжаление обаче, ако действително за бъдеще се развие тезата и практиката за развитие на Европейския съюз на някакви скорости, това означава, че ние действително ще бъдем сред тези, които са в, така да се каже, на опашката, ако така бих могла да се изразя, защото
И в самата еврозона има държави, които са, има там има движение на няколко скорости. Държавите от групата ПИКС са именно такива, както и извън еврозоната. И последното, което бих искала да кажа, аз не се очудвам, макар че съм абсолютно сигурна, т.е. съгласна съм с това, което каза доктор Паси за Великобритания и за това, което се случи с Брексита. Първо искам да кажа и да допълня, защото ако разрешите с ваше разрешение, разбира се, Великобритания не откликва на желанието за създаване на Европейската икономическа общност и на Европейската общност за атомна енергия и на 20.11.1959 година заедно с няколко още европейски държави създава Европейската асоциация за свободна търговия ЕФТА с цел всъщност да може да бъде и да създаде структура, в която да няма ограничаване на суверенитета такова, каквото има в другите структури и в същото време да бъде водеща сила. За съжаление обаче това не се получава и малко по-късно тя направи опит, както и разбира се това се случва, през 1972 година подписва договор за присъединяване към европейските тогава общности. Първият референдум, който прави Великобритания за оставане в общностите тогава, защото в момента остава само една и това е Европейската общност за атомна енергия извън Европейския съюз, е през 1975 година и тогава всъщност населението на страната дава своя вод в полза на оставане. Сега това беше втори опит. Аз действително също не смятах, откровено казвам, че може да се стигне. Бях почти сигурна, че няма да се стигне до подобно решение, но, както казахте и вие, първо те първо ще се задейства член 50 на Лисабонския договор, те първо ще тече този процес, защото за първ път в този член 50 на Лисабонския договор се казва, че в рамките на следващите няколко години страната не само трябва да договори излизането си, но и своите бъдещи отношения с Европейския съюз, нещо, което няма да стане толкова лесно. Свърших с това, благодаря много за вниманието. Да, това беше последното, което исках да кажа. Благодаря ви за казването. Вижда се, че имате огромен опит. Радваме се, че го споделяте с нашите студенти. Беше полезна информация. Тук има мои студенти, Христо, един мой студент. Благодаря. Ами, трябва да се съсредоточим в кратки отговори. Симона, смятам, че демографията, миграцията и социалните политики трябва да се слеят в една обща политика. Всички те са много тясно преплетени помежду си. Катастрофалната демографска картина на България, миграционния поток и социалните политики, които трябва да предвидят какви пенсии да се отчислят от сега, за какво население след известно време и колко млади хора ще трябва да излезат, колко пенсионери след 25 години. И ще има ли изобщо млади хора, или ще има само пенсионери в държавата. И колко хора ще плащат данъци. Така че от това имаме нужда сливане на тези три политики в една обща визия. За ТТИП. ТТИП би могъл да бъде възстановен, ако пожелае президента Тръмп. Ако президента Тръмп не пожелае, не виждам как ще стане тази работа. Но ние се намираме в момента в такъв странен момент от развитието на човечеството, когато американският президент е лидер на протекционизма, а китайският президент само преди няколко седмици каза, че най-хубавото нещо на Земята е глобализма. Не е имало такъв контраст от края на Втората световна война на САП. И Ал-Кайда, Ислямска държава и така нататък. Точно така, съгласен съм. Ето това е квадратче, за което говорихме, за работата, която да се предложи. Наистина, Ал-Кайда и всичките терористични организации подбират своите бойци или своите, както да ги наричам, бойци. Разбойници. Да, мека дума. Измежду маргинализирани части на населението или те самите маргинализират нарочно част от населението, за да могат да си купират полицията там. Съгласен съм, така е.
Що се отнася до това, което доцент Георгиев каза за брутния вътрешен продукт, че там нещата са, не са много окей? Така е, но ако ние имаме някаква цел, примерно казваме сега, нашата голяма цел е членството в еврозоната. Какво се прави? Казваме, това е приоритет. Какво значи приоритет? Приоритет значи, че всичко друго остава на заден план. Това означава, че ние правим action план, план за действие. Постигаме първа точка, втора точка, трета точка и точно така го направихме в 2001 година с кандидатурата ни за НАТО. Поканих тогавашния американски посланник при мен, той вика, вие това нямате, това нямате. Викам, окей, ние това, което нямаме, го нямаме, това, което имаме, го имаме, но това, което го нямаме, може да го постигнем. Хайде сега да седнем и да се напишем какво нямаме. Нямаме това, то може да се постигне в такива срокове, отговорен, че е това. Нямаме това, такива срокове, такъв отговорен. Срок отговорен, срок отговорен. И си направихме периодична среща на, сега може би била един път месечно на равнище министър, но по-често да е било на равнище експерти. И по този чеклист отмятахме, докато накрая теглих очертата и един ден той дойде при мен и ме бях в Скопие. И ми се обажда в Скопие и вика, трябва да те видя на всяка цена. И ами аз съм в Скопие, няма значение, трябва да те видя на всяка цена. И аз се оплаших да не става война някаква на всяка цена, в Скопие. Викаш, те отидам в твоето министерство и ще чакам докато дойдеш. Викам, добре, аз така ли, че тръгвам, а подготвя се, че може да е към полунощ. И наистина малко преди полунощ се виждаме в министерството и той ми връчва грама. Президентът Джордж Буш има реши да ви покани България за член на НАТО и сега това нещо виси на стената, тая покана в нашия офис. Като дойдете в нашия офис, ще видите част от историята на България в снимки от последните 27 години и тази покана е една от тях. Като се върна на въпроса на Благовеста за менталитета и за Андрешковщината, пак се сетих за един друг американски посланник, който си отиваше в България някакъв в 96-та година и имахме обяд за довиждане на 4 очи. И аз му казвам, добре, ме, кажи ми сега, на такива приятели сме с тебе, кажи ми защо не ни каните в НАТО. Той вика, ще ти кажа ли една от причините. Може би има много, но ще ти кажа една много видима. Нашите специални служби хванаха, че вашето правителство търгува незаконно с оръжие. 96-та година е това. Аз отидах при министър-председателя и му казах, господин министър-председател, ето какво имаме от нашите служби. Аз щях да приема абсолютно всеки отговор от вашия министър-председател, ако той ми беше казал, ей, имахме толкова нужда от тия пари, съжалявам, няма да го правим това. Щях да приема отговор, така ли, ще взема да проуча. Щях да приема отговор, ми гледай си работата, ние така си правим. Но той ми даде единствения отговор, който аз не мога да приема, и това беше отговора, това не е вярно. Членството в тия клубове в края на краищата е въпрос на огромно доверие. Въпрос на огромно доверие и това е нещото, което най-трудно сме създавали. Но това, което едно от нещата, които най-много ме болят в момента, е, че членството в тия клубове по един начин, но и отношенията ни по друг начин не се използват по изобщо в техния потенциал. Те вероятно се използват в 0,003% от потенциала си. И в момента българските претенции към Съединените щати или искания към Съединените, или очаквания от Съединените щати се свеждат до това американците да ни дигнат визите. Което ми се струва доста нисък хоризонт на мечтите. Но вие поемайте. Поемайте и мечтите нагоре. Благодаря ви. Искам и аз да поднеса своите благодарности от името на Сайно, цялата организация на Академия международно отношение за лекцията, която изнесоха доктор Паси. Искам да благодаря на вас за вашето присъствие, отделено от време,
желанието да се развивате, продължавате така напред. От наша страна винаги ще имате един партньор, едни приятели, които ще продължават същата насока да организират събития, които са актуални към дневния ред. Благодаря на уважаемите преподаватели, доцент Георгиев и доцент Георгиева, за тяхното присъствие, за активното участие на доцент Георгиева, която показа, че е един достоен за уважение преподавател, който може да бъде нашето вдъхновение и трябва да бъде. Дано да има повече такива и дано някой ден ние станем такива личности. Благодаря ви още веднъж. Точно слушаме една конференция. Дал съм го това на счетоводството, но ми го бавят. В смисъл пак ще... и ми днеска надявам се да го имам. Окей. Да, и още не е само.
Значи да ти помогне, то ни също. Значи когато едно нещо трябва, то му трябва време да спре. Да, някой не го открадва. Имаме разменени Thank you.